Първия референдум ще бъде за нова конституция. И действащата конституция в своя член първи предвижда, че цялата власт се упражнява от народа пряко. В продължение на 20 години политическия елит на прехода нарушаваше конституцията, като не провеждаше референдуми. Моята категорична убеденост е, че по всички важни въпроси в държавата трябва да се провеждат референдуми, че България трябва да бъде референдумна демокрация. Това трябва да стане с нова конституция, която да стане факт след референдуми, одобрени от целия български народ. В момента също има закон, който би трябвало да действа за референдумите. Какво бихте променили от него? Или какви инициативи като президент бихте направили за промяна на този закон? По сегашната конституция президента не може нито да отменя законите, нито да внася проекти за изменения или за нови закони. Сегашният закон позволява на политическата управляваща върхушка да го нарушава безнаказано, да скрива подписките на гражданите, да се подиграва с тях, както преди 10 години с подписката за Козлодуй, така и тази година с подписката за референдум за конституция, поради което ние искаме правилата за референдумна демокрация да бъдат записани в самата конституция, а не в закони, които зависят от моментната политическа суета или интерес на управляващото мнозинство.